Честни място. Sixth place. Бойка номер 367. Никола Пе, Сергия Андреева. България. Наградите се възвърчат от президента на Българската федерация на спорта, Иван Стоков и Славия Стоян, Ян Гочев. Пето място. Бойка номер 265. Артур Седарков, Адрин Айн, Айн. Трети. Четвърто място, номер 240. Лепре и Елица Давидова, България. Трето място.